Как си ги тя да е по грешното, така. Окей. Тук не ще интересува. Но. Моля те, Страйкър. Please. Please. Yes! Yes! Страйкър токен. Супер. Супер. Сега. My team. Имам ли някакъв страйкър тук свържи назад на мястото? Ето това. Защото ма кефи физиономията му колко е дебилна. Както и де. Къде си бе? Ето тук ливинг, чакай. Деветдесет и едно е Деназар. Ела при мен. Бум! 87 атак. 77 атак. Този изрод. 92 оверал. Той има ли? 101 шут пауър. 101 към пърс е тая. Той е много добър. Как се кефа? За това видео вече стана на 3 части. Харесайте клипа, абонирайте се и чао!